път, 3 път. Мале. Ей, Зарче. И ще си стига там, вече набръскахме го много. шидните там, шидните. Зарче, целия си като мишле, мокро мишле. Чао ли викаш? Чао, чао. Изпратили го да си ходи, а? Да, добре. Той се онзи да се купи вече. А така, изчисти хубаво рожбо, изчисти ред го намокри. О, гледай ти, гледай. А така, и змията спе.